Днес ще говорим за една интересна тема. Ще говорим за загубил ли си главата на братвата си. За тази цяло ще ви моля да се изправим в уважение към Божието Слово. И ако имате Библии, текста също е на монитора. Четвърта книга на царете, шеста глава, от първи до седми стих ще прочетеме. Една интересна история, когато учихме в семинарията, четвърта книга на Целети, казаха, че това е най-малкото чудо, което е описано в, в Библията. И можем да я прочетеме. Пророческите ученици казаха на Елисей, сега мястото, където живеем и внимаваме в твоето учение, е тясно за нас. Нека отидем, молим те, до Йордан и оттам да вземем всеки по една града и да се построим там място, където да живеем. И Елисей отговори, идете. Един от тях каза, благоволи, моля, да дойдеш и ти със слугите си. Той отговори, ще дойда и отиде с тях. И като стигнаха до Йордан, започнаха да секат дървета, а един от тях, докато се чеше гредата, желязото падна във водата и той извика, ах, господарю мой, то беше взето назаем. А Божия човек запита, къде падна? И му показа мястото. Тогава Елисей отсече едно дравце и го хвърли там и желязото изплува, Елисей каза, вземи си го. И човекът протегна ръка и си го взе. Може да седните, мили брати и сестри. Това е един, как да кажа, доста лек текст, лесен е за разбиране и също времено един доста богат текст, в който Божието Слово ще ни учи на, на много интересни и дълбоки неща. Историята ни казва, че пророческите ученици, така като четем текста, имаме чувството, че живеят в комуна. И наистина това е било така. Те живеят в Северното царство. Ако си спомнете, Израел е разделен на Северно и на Южно, след Соломон. И в Северното царство там цари беззаконие и мрак постоянно. Южното поема така светлинки в мрака. И Илия и Елисей са пророци, които, които са призовани да служат на, на, Северното царство. Там е пълен мрак. Царя, който е в момента е езичник, т.е. той е еврей, ама са поклания на други богове, така че работата изобщо не е добре. И хората решават, пророците заедно с техните ученици отиват на уединено място, и там си правят, ние бихме го нарекли днешно време като комуна, ама то е било пророческо училище. Място, където Божия човек, тук обърнете внимание, пророка Елисей се нарича стих 6 Божия човек. Божия човек учи Божиите хора на Божиите истини. Та това е място, където те се намират. И когато живееш в зло време и имаш нужда от надежда. Единствената надежда, която наистина има е Божията надежда. И тук текста ни се казва, че мястото, където живеят, е много е тясно вече. Явно хора започват да идват. И наистина е така. Където се говорят Божиите истини, там хората се стичат. Ето обърнете внимание на текста. Пророческите ученици казаха на Елисей, сега място, където живеем и внимаваме в твоето учение, е тясно за нас. Стих 2 казва: изняйте нека отидем, молим те до Йордан и оттам да вземем всеки по една града и да си построим там място, където да живеем, а или се им отговоре. Отидете. И интересно е да обърнем внимание да, да помислим малко за ситуацията, в която те се намират. Това са хора, които са се отделили от, от света, особено от злото, което е в Северното царство. И те са се отделили с една цел – да изучават Божиите истини, да могат да служат на Бог с чисто сърце. Имат велика цел – да поддържат духовността в царство, което ушки им трябва да е под Божие попечителство, обаче се оказва, че е от езическо по езическо. Мъчат се да възстановят почита към Бога, мъчат се да възстановят и морала, защото Божия начин на живот. Вярата винаги идва с морален начин на, на живот. Не можеш да живееш неморално и да казваш, че вярваш в Бог. Нещо не е наред. Не може да бъде а, по този начин. И виждаме това е групата, за която става въпрос. И виждаме друго, че има огромни благословения в служението им, хора се трупат при тях и им стават тясно, и те казват, трябва да построим нова сграда и да се преместим на друго място. Друго, което обръщаме внимание в историята е, че те си имат глава глава на цялото общество. И главата е Елисей. За всяко нещо, което те правят, те питат Него. И обръщаме тук внимание два пъти. Му се казва, позволяваш ли да отидем, защото ако не позволяваш, няма да отидем. И после казва, ама и ти, ела с нас, та. има нужда от Неговото мнение. Стих 3 казва, Богоули, моля те да дойдеш и ти със слугите си или се отговориш, ще дойда и отиде с тях и като стигнаха до Йордан започнаха да секат дървета. Нека спрем малко за тук, до тая част на текста и да се замислим напомни ли ни това на, на нещо, което ние живеем днес? Църквата е мястото на призваните. Еклесия, Самата дума означава тие, които Бог е призовал те се събират заедно. И когато се събираме заедно, ние не си говорим в релини кипели, ние си говорим Божиите истини. Библията казва, че църквата е стълб и подпорка или опора на истината. То, това, което ние правим в момента, не е просто нещо, което е традиционно или трябва да го правим, а ами е наистина нещо, което има смисъл и тук за този свят и за вечността. Израстваме ние самите в Божиите истини, молим се Господ да благославя хората, които са около нас. Та. Също като тях и ние имаме велика цел. Нашата цел е, чрез нашия начин на живот, да разказваме на другите хора за Божието величие. Ние сме царско свещенство, казва апостол Петър, избран народ който е призван да разказва за прелестите на този, който го е спасил. Второто общо между тая група и, и църквата е, че както те си имат велик водач, и ние си имаме велик водач. Ама да ви кажа, не е пастера. Исус Христос е. Той е главата на църквата. И всяко нещо, което ние правим, ние се допитваме до него. Да отидем ли? Защото ако кажеш да не отидем, няма да отидем. Постоянно живота на християнина е в един синхрон с Господа. Как да кажа, като а, те доплер радарите, ако си спомните, изпраща сигнал, получава сигнал. Радарите за колите, полицията с които нахваща. Праща сигнал, получава сигнал. Праща сигнал, получава сигнал. Ти и аз, основната цел на нашия живот е да се настроим на Божиите чистоти. За да можем да чуваме чистото Божие Слово, за да можем да бъдем стълб и подпорка на истината. Както Елисей им каза, идете, така Исус ни казва и на нас. Идете по целия свят и правете ученици, като почнете първо от вашия дом, от вашето място, където живеете и в последствие по другите а, неща. И както учениците на Елисей, така и ние казваме, само ако ти дойдеш, и ние ще отидем. Само ако ти благоволиш, и ние отиваме. И когато той напраща, ние казваме, Ама ние сами не можем. Ела с нас. Това правят и учениците. Един каза, благоволи, моля те да дойдеш с нас. И това е всяка сутрин нашата молитва. Благодарност, че Господ е с нас, предавайки единия на Него и молим Той да бъде с нас. Та горе-долу, история, която е писана преди 2000, 3000 години вече, може би 3000 години, можем някакси да се впишем в, в тази в тая история. Те ученици имат присъствието на техния водач. Ние имаме Христовото присъствие, защото Исус е обещал аз ще бъда с вас до свършека, до края на, на века. Те имат обща цел. Ние имаме обща цел. Нашата цел не е само да ни е хубаво. Нашата цел е да се окоръжим, за да може да окоръжаваме другите. Когато ние сме чули благата вест, няма как да ни я споделяме с другите. Имаме и разрешението на водача си да отидем, да разказваме на хората за него. Християнството не е някакво тайно учение. И имаме още нещо, ама то не е наше. То не е дадено под найем. В историята се говори за една братва, която е дадена под найем. И на нас ни е дарено нещо, което не е наше, което всъщност е нашата сила. Христовото присъствие и Божието Слово. То не е излязло от нас. Това е нещо, което ние имаме общо заедно с тях. Но има един проблем в тази история. Кой беше проблема? Спомните ли си? Главата на братвата се отдели. Щях да цепя дърва, ама реших да не цепя в църква, <laughs> да не ме изгонят. Ама иначе съм се подготвил. А, беше на страх да ни хвъркне това, както в историята, наистина да хвъркне да удари някой. А, идеята каква е, когато имаме главата на брадвата, ние може да сечеме, нали така? И може да сечеме големи дървета, малки дървета, всякакви неща. Обаче, когато главата изчезне, какво остава? Един сап. И да биш, и да биш, и да биш, си най-големия глупак, който ще го прави. Много често в нашия живот Бог ни е дал братва, с която да можем да цепем, да вършим Божието дело, без да се притесняваме. И тази братва не е наша, тя е Негова и ние острим чрез Божието Слово, чрез молитвата, чрез общението с Него. Обаче по някой път това нещо пада. Знаете ли, коя е основната причина? Греха. И ние ставаме абсолютно безпомощни, когато това нещо падне. Нищо не може да направим с този сап, ама нищо не може да направим. Можем да бием, да викаме, да крещиме, обаче нищо няма. Знаете за какво говоря? Някой път греха в който се намираме, ни спира всичките Божии благословения. Спира ни силата, спира да сме като острие през мрака и вместо да пробиваме мрака, се оказва, че ставаме част от мрака, защото, защото няма с какво да, да удряме в живота си. Сигурно ви се е случило на всеки един от вас. А, поради грях, в който живеем, грях, който не изповядваме, грях, с който сме свикнали, а, не можем да изпитаме радостта от Господа. Не можем да изпитаме мира в Господа. Една от причините е, че Бог няма да ни остави да живеем в грях. Давид в 3 стори Псалом казва «Ръката ти тежеше на мене, докато не си признах греха. Костите ми изсъхваха». Тоест, Бог, понеже те обича, няма да ти остави да живееш в този начин на живот. Бог иска брадвата отново да бъде закачена на сапа и Бог няма да спре. Веднъж, когато бяхме с моите племеници, им подариха едно много допотопно електрическо влакче. Нали? Знаете, тези децата, където го пускаше и то върви, и беше с един адаптер, който трябваше да, да захранва а, релсите. И всичко го сглобихме с моите племеници, обаче в даден момент пускаме, нищо не тръгва. Пускаме, нищо не тръгва и накрая сестра ми, понеже инженер, така почна да изследва обстойно релсите и се оказа, че едно болче е паднало така върху релсите, че няма контакт и нищо не става. И аз си казвах, тогава си викам, гледай, имаме цяла атомна електроцентрала, която може да захрани целия свят, всички влакове, всички тези работи, а ние едно детско влакче не може да захраним. Защо? Защото една гайка, едно болче е паднало и е дало късо съединение. Мили, братко и сестро, ние имаме ядрен реактор на наше а, разположение, това е Божията сила. Той може да захрани абсолютно всяка една част от нас. Обаче, заради греха, независимо колко е превъзходна силата му към нас вярващите, ние нищо няма да може да направим. Ставаме един сап, който за абсолютно нищо не може да направи, когато на теб ти е дарен да цепиш дърва. И въпросът, с който трябва да си отговорим тази вечер, и с който трябва, като си тръгнем, да знаем точния отговор какъв е. Какво да правя, когато главата на брадвата се отдели от сапа? Какво да правя, когато изпадна в грях? Това е нещо, което аз за съжаление установявам, че много малко се проповядва и в тая църква, и в други църкви. Относно покаянието. Някой може да каже, аз не съм толкова, чак толкова грешен. И да, имаме всякакви а, теории, обаче Библията казва, Яков 3.2 казва, защото ние всички в много неща грешим. Всички в много. А, мога да ви изваря много стихове, изварил съм няколко. Исус казва в молитвата, прости ни греховете, както и ние простихме на тия, които грешат срещу нас. В Божията, в примерната молитва има изповед, че аз съм грешен и че другите са грешни, ама че и аз съм грешен. Еклехся 7.20 казва, наистина няма праведен човек на земята, който да прави добро и да не греши. Значи това е много важно да установим. Тая основа установим ли я? Нещата ще станат много по-лесни в живота ни. Причи 29 казва: Кой може да каже, очистих сърцето си, чист съм от греховете си? Никой не може да го каже това нещо. Добре, всички грешим. Ама какво да правим? Какво да правим, когато главата се отдели от сапа? Какво трябва да правим? Има две а, така, общи разбирания. Едната се казва хиперблагодат. Тя сега много навлиза в България, понеже сме в общество, в което ти не можеш да се чувстваш виновен. Чувството за вина е неестествено за човека. И масово има, това не е не християнско, масово има такива психолози, поп-психолози, всякакви такива неща, които навлизат и, за жалост, някои църкви се проповядва и това нещо. Идеята е, че като грешиш, няма нужда да се покаяваш, защото Бог е всезнаеш, всевиждаш и все можеш. Той автоматично ще ти прощава греховете, щом ти веднъж си се доверил на, на, него. И образа какъв е? Ти таковаш като слон, а пък Бог върви след тебе като мушичка, като пчеличка и очиства всички твои проблеми, които правиш. Очевидно, ни веднага може да разбереме глупостта на, на това разбиране. Първото е, Бог не е будала, казва словото. Каквото посееш, такова ще и поженеш. И се пише към християни. Така че това е едното. Второто е пък почваме да се самонараняваме. Има и такива хора, ако сте виждали филмите или предавания по телевизията около Велик ден, вървят с едни телове, които има шипове на тях, вървят и събият. Като по този начин, колкото повече се бият, толкова повече си изкупват греховете. Т.е. страдат за греховете си. Не вярвам тук някой от нас да, да се бие, да се самонаранява за греховете си. Ние не можем сами да откупим греховете си. Това е глупостта на такова разбиране. Не можем сами да ги откупим. Имаме нужда от помощ. Нека да обърнем внимание на текста. А един от тях, докато сечеше гредата, желязото падна в водата. Когато ти падне желязото на брадвата, кое е първото нещо, което ти правиш? Спираш, нали така? Защото няма как да, да ударяш с, с сапа. То вече ще станеш глупака в, в историята. Когато на тебе и на мене ни падне желязото на брадвата, когато ни изпаднем в грях, първото нещо е да спрем греха. Да спрем да го правим. В момента в който сме осъзнали, че това нещо е грях, ние трябва да го спреме. И това да ви кажа е много трудно. Защото тук се борим срещу нашите емоции, срещу нашите чувства, защото без някои грехове някои от нас не могат да спът. Без някои грехове на нас не им е приятно. Без някои грехове някой не може да изпита удоволствие от живота. Ама ако искаш да не си глупака, който да седиш и да удряш с сапа, първото нещо, което правиш е веднага да спреш да вършиш греха който вършиш. Като пастир имам възможност да срещам с много хора и в... няма идеално семейство, това искам да ви кажа. В различни семейства има някъде гняв, който царува там. Има някъде лъжа и целият дом е основан на една огромна лъжа и всеки лъже другия и няма. Те не могат да се сближат с нищо, защото тя трябва да поддържа лъжата, която е поддържала, той трябва да поддържа лъжата, която е поддържал и те никога не могат да са честни един с друг. И това да ви кажа е ужас. Нямаш мир, нямаш отеха, нямаш наслада и понякога до такава степен упорстват в лъжите си, в гнева си, в, а, в греха, че тя да бъдат сринати И да извикат за милост от Господа. Давид казва в Псалом 32, след като казва, че Божията ръка тежи на него и че костите му изсъхват, чуйте какво казва, ще изповядам на Господа престъпленията си и ти прости вината на греха ми. За това нещо нека ти се моли всеки благочестив на време, когато може да се намери то, когато може да се намери прошката и възстановяването. Когато големите води приливат, те няма да стигнат до него. Тоест, Давид казва, когато си съгрешил, спираш Покайваш се, защото греха винаги носи един потоп след тебе. И тръгнат ли големите води, вече е късно. Почва нараняване, почва ужас. 32-и псалом е поучението, което Давид пише, след като Бог го изобличава чрез пророк Натан. И въпреки, че на Давид му е простен греха, ние знаем какво става в дома му. Единият брат изнасилва сестра си. И другия брат седи и гледа, татко, какво ще направим, а татко, знаете, и той е направил прелюбодейство и Давид няма очи да се скара на сина си. Другия брат взима нещата в свои ръце, убива брат си и избягва и две години. Татко не може да се свържи с него, защото Давид е гузен. И накрая ония син се връща, обаче се връща като цар и става, е, тръгва срещу баща си в, в битка и накрая и него го убиват. Та Давид казва, докато е време, покай се, защото тръгне ли потопа, става ужас. Да, Давид му беше простен греха, ама две деца загуби, дъщеря му беше обещастена и всички тяра, и отделно народа, който много страдаше. Та това е първото нещо. Когато осъзнаеш, че грешиш, спираш. Защото той като наводнение, което ще те залее. Греха никога не стои на едно място. Много е важно да обърнем внимание относно греха, какво е греха за, за християнина, защото тук говори за, за Божии хора. При християнина грехът не е само да престъпиш Божията заповед и Божия стандарт на живот. Грехът при християнина е отчуждаване от Бога. Не че Бог се отмества от теб. Ти бягаш от него. Като почнат тия е вълни срещу тебе, ти не знаеш какво да правиш. Ти се объркваш тотално. Чуйте Яков какво казва първа глава. А всеки се изкушава, като се завлича и подлъгва от собствената си страст. И тогава страстта зачева и ражда грях, а грехът като се развие напълно, ражда смърт. Не се заблуждавайте, любезни мои братя. Тоест, грехът е нещо много лошо. То е като вирус в тебе. Обранете внимание тук думите, които става. Зачева, ражда, развива, ражда. Като инкубатор ставаш. Не е само едно грехче, което си направил. То започва да ти удря във всяка една част от живота ти. За първи път, когато думата грях е спомената в Библията, сам Бог я използва, когато говори на Кайн. И му казва, грехът лежи пред вратата и се стреми към тебе, но ти трябва да го покориш. Тоест, грехът е като един звяр, който иска да унищожи човека. Ако ти днеска живееш в град и го осъзнаваш, мили братко и сестро, ти си като човек, който плющи да сече, само, че са сап без брадва. В Божиите очи ти си глупав. И първият съвет, който ни дава Словото днес, е спираш греха. Спираш, защото то става една лавина и тогава вече, когато дойдат водите, няма мърдане. Второто, намираме го в Стих 5. А един от тях, докато си чеше гредата, желязото падна във водата и той извика. Това е второто нещо. Това е момента на покаянието. Момента, в който ти осъзнаваш, че си наранил Бог, наранил си себе си, че си затънал до тук и може би до тук в грях и имаш нужда от помощ. И вижте какво извиква. Не беше мое. На мене ми бе дадено нещо, което трябваше да опазя като настойник и аз не го опазих. Знаете ли кое е нещо, което не е наше? Са очудите. Библията казва, че нашите тела не са наши. Вие не сте свои си, понеже с цена сте купени, затова преславете Господа с телата си и с душите си. Твоето е моят живот вече не е на моята. А е на Божията. И това е най-прекрасното нещо, което може да стане в живота на един човек да живее по Божият начин. Да предаде изцяло всичко в живота си на, на него. Защото, ако ти сечеш и това тръгне да пада, докато сечеш, знаете ли какво става? Може да ударите някой. Може да нараните. И нека се признаем, когато това падне в живота ни, грехът удря и нас, и тия, които са около нас. Наранява ги. И обикновено обществото, в което живеем, понеже не трябва да се чувстваш виновен, почваш да ги отмахваш всички. Ай, гледай се работа, гледай се работа, гледай се работа. И накрая ти си гледаш работа, ама си сам, си я гледаш с твоя си грях. И си като глупака, който с един сап се мъчи да щупи, да, да сече, да бъде да бъде полезен. Момента в който ти извикваш <към> и казваш, аз направих нещо, което не трябваше да правя, аз се подиграх с нещо, което не е мое, на мен ми е дадено. Животът ни е скрит с Христа в Бога. Павел казва, не вече аз живея, а Христос живее в мене и живота, който сега аз живея, аз го живея с силата на Исус Христос. Та когато ти съгрешаваш, веднага спираш и казваш, Господи, то не е мое. То е Твое. Прости ми, Господи, че наранявам. Отново, греха при християнина не е толкова, че нарушаваш заповед или закон, а че се отчуждаваш от Господа. Се подиграваш с Господа в живота си. <към> Някой знае ли какво е това? Викат му, бодливо свинче. А, това е много интересно животно и интересно е, с неговите будли, то може да ги изстрелва. Когато е в опасност, то може да ги изстрелва. И тук виждаме една по-близка снимка на, на, на тези будли. Интересното при тях е, че те са с а, а, оребрени навътре. Тоест при всяко движение, това влиза по-навътре. При всяко движение на мускула, влиза по-навътре и по-навътре и казват, че най-потърпевши при бодливите свинчета са кучетата. Защото той не знае какво да прави, той отива да го души, свинчето се оплашва и почва да изстрелва тия стрели. Толкова така уребрено острието, че единствения начин да се махне е с клещи. Където иде, за носа, за каквото иде, трябва с клещи и е ужасен вой за, за кучето. Защото ако не го махнеш при всяко движение на, на мускула, при всяко движение на плата, то влиза навътре. И ако е в главата ударено, това нещо отива в мозъка и излиза от другата страна. Ако е някъде по тялото, пробива сърцето и излиза от другата страна. Затова е толкова опасно, особено за животни това нещо. Мили братко и сестро, грехът е по същия начин. Той е уребрен. И колкото повече си го държиш на себе си, колкото повече живееш с удобство в този грях, ти не усещаш как самото ти тяло го абсорбира и уж да го изхвърлиш, ама то оребрено по такъв начин, че уши изхвърляш, а го вкарваш по-навътре. Уши изхвърляш, па го вкарваш по-навътре. И стига до момент, където унищожава чувствата ти, унищожава емоциите ти, унищожава разума ти. И Библията използва фраза за хора, които живеят в грях. Много интересна. Когато изтрезня. Или когато дойде на себе си. Ако на тебе или на мене ни е паднала главата на брадвата, той е като шиш, който е забит в нас. И ние сме неефективни по отношение на живота по Бога, а сме призвани да живеем за Бога. Като Той е обещал, че ще се погрижи за всяка наша нужда, Той няма да ни остави няма да не забрави. Но грехът е та брадва, когато няма острие, е абсолютно безполезна. И когато ти живееш грех, който не си го спрял, не си се покаял за него, започва да наранява и семейството ти, и приятелите ти, и вътрешният ти мир. Това е опасното. Нека да продължим с текста. Текста казва, а Божия човек запита къде падна и му показа мястото. Това е момента, който аз мисля най-лесно бихме ми го приличили на, на изповедта. Покаянието е, че признаваш, че си грешен, изповедта е, наименуваш греха конкретно, който си е сбъркал. И това казва Елисей. Къде падна? Къде ти падна желязото? Какво направи, че ти падна? Защото обикновено, нека си признаем, и тук е огромния проблем е, ами, Боже, прости ми, аз съм грешен. Особено на преди Господна трапеза, нали, призоваваме хората да, да си простят един на друг. И става някой свещ така от църквата, изправя се и казва, ако към някой нещо съм съгрешил, моля да ми прости. Ето човек не е минал през изповед. Той не знае с какво е съгрешил. Мислите ли, че това покаяние е истинско? Абсурд. Това на Лавра беше много странно, българи като, си, като, сме, като сме били на гости и после си тръгваме и започва едно. И ако има нещо, извинявай. Ако има нещо, извинявай. половин час почваме да се извиняваме дали сме се наранили. Ама ако ти знаеш, че с нещо си го наранил, кажи го. Иначе е празна приказка няма абсолютно никакъв смисъл. И аз съм от тая култура, и аз минавам през това нещо. Но колкото повече се замислям, от християнска гледна точка, това е доста глупава фраза. Един час сме прекарали заедно два часа и накрая, ако има нещо, извиняй, че ако аз не съм обърнал внимание, че съм те наранил, какво общение сме имали? Та когато Господ, за да прости Твоя и моя грях, дава до сега три условия. Първото е, спираш на момента, защото става като шилото от свинчето то ще влезе, ще разбие ума, ще разбие сърцето, ще разбие чувствата, ще разбие семейството. Второто нещо е покаяние. Извикваш, Господи боли, Господи помогни. И третото е, Бог ще пита, къде, какво боли. Наименувай конкретния грях. Някой ще каже, ама как така да наименувам конкретния грях? Тези от вас, които сте имали деца, аз съм имал племеници и с тях съм го преживява преживявал това нещо. Когато накажете детето си, каква е първата реакция на детето към вас? Ти си лош. Ти не ме обичаш. Нали така? Вашия въпрос какъв е обикновено? Знаеш ли, защо те наказвам? Отговор им е не. И ти кажеш, ама как не? До сега половин час говорихме, че не трябва да правиш това нещо. Ти ме наказваш, защото не ме обичаш. Обаче вие, Настоявате и задавате въпроса. Знаеш ли защо те наказах? Знаеш ли защо те наказах? Защо? За да може детето да осъзнае, че това нещо е грях. И то повече няма да го прави. В тази история ли се е казва, къде падна? Къде падна ти, мили братко и сестро, къде изтърва желязото главата на брадвата си? Къде падна, че си абсолютно бездеен като християнин? Какво стана? Върни се обратно, покай се, изповядай греха, нека да ти бъде абсолютно всичко изчистено. В началото, като почнах да работя сред младежи и такива неща, си викам, че младите хора са доста грешни в сравнение с възрастните, Оба, вършат повече грехове в сравнение с възрастните, обаче с течение на времето осъзнах, че просто ние възрастните по-качествено се прикриваме греховете. Иначе, горе-долу, работа е най-съща. Така, че успокой се. Не си по-добър от мама и татко. Но всеки един от нас има нужда да спре греха, да се покае за греха, да изповяда греха. Господи, аз те нараних, като излагах, аз те нараних, като напсувах. Избери грехът, с който страдате и скажете го. Думата за изповед е много интересна на гръцки. Хомо логия. Хомо е еднакъв. Логия е думи. Тоест, буквално означава, когато ти отиваш да се изповядаш пред Бог, ти буквално отиваш пред Бог и се съгласяваш с Него. Господи, аз ти казвам нещо, което ти вече го знаеш. Едно и също нещо. И Бог ти казва да. Това наистина е грях. И аз го разпознавам като грях. Грехът ти е простен след като го изповядаш. Та, покаянието винаги трябва да е придружено с изповед, за да можем да осъзнаем какво точно сме направили, което не е правилно. Иначе едно лутане, ние ще се същашнем. Виждали сте хора, аз имах в такъв случай в църква, едно момче отиде при един пишман човек да го изцерява и той му казва, о, в живота ти има голям грях. Докато не се изповядаш за греха ти, няма да се оправиш. Това момче се разболя. Щото човека, ако Бог му беше казал, че има грех, Бог ще му каже и кой е греха. И момчето стои ми вика, аз не знам кой, кой грех е. И това е много важно да, да обърнем внимание. Когато ти и аз се покайваме, трябва да знаем защо се покайваме. Какво сме направили? Първото е, ще насмири. Второто е, ще имаме реална представа за нашето състояние, което ще насмири още повече. А когато се смирим, какво става, казва Библията? Бог дава благодат. Та покаяние без изповед не става, мили братя и сестри. Помните ли историята с Давид и Вицавее, жената на Урия? Той видя, пожелая, преспасния, след това уби мъже и накрая се ожени се едно царя благодетел, който се жени за една вдовица. Дама Бог не си оставя човека в кълта и прати пророк Натан и пророк Натан му каза една страхотна история. Каза, имаше двама човека, един е богат, огромно стадо, имаше един друг, който беше беден, имаше се едно агънце, женско, и ядеше с него, и си говориха с него, и с децата му, и беше, беше като част от семейството. И казвано, дойде гостенин на богаташа и богаташа го посвени да си заколе едно от неговите и взе на, на бедния човек аганцето. Давид пламна, казва текста. Пламна, с гняв и стана. То човек трябва да бъде унищожен. И Натан му казва, ти си тоя човек. И горе-долу историята знаем. Богаташа е Давид, бедният е Урия. Обаче, кой е гостът, който е дошъл на гости на богаташа, който е изисквал да бъде почерпен, който е изисквал да му се сервира? Това е грехът. Когато той дойде като гост у нас, той започва да си изисква нещата в твоя и в моя живот. Та когато дойде той гостинен, грехът на момента, го спираме, покаяваме се, изповядваме, защото ако не спрем, имаме лоша опитност в, в бракове, в нашия брак, в всички, основният брак, основният съвет за всяка една брачна двойка, Ефесяни 4 глава казва, Слънцето да не залязва на гнева ти. И по някой път в нашия дом, наскоро имахме такъв момент, един от нас заспа преди да си простиме. е на сутринта няма е тая радост, че сме заедно. Няма го това общение. Усеща се една, една, бариера с нас, между нас, между нас двамата. И някой път така, когато Господ ни покаже, че нещо е грях и ние в началото са окоражим веднага да го спреме, да го изповядаме, изведнъж идва този тънък, мазен глас на, на госта и ти казва, не се притесняй, не е толкова за работата. Утре ще се покаеш. Сега си на работа. Къде ще, ще се молиш да се да покаиваш? иска да ви кажа, до вечерта никакъв проблем няма, че живете в този грях. И покаянието изчезва. И става като реалност. Ама изгражда една стена с Бог. Вие не усещате на момента, доколкото в даден момент вече започва да удря и тебе, и всичките. Интересна историята как продължава. Къде падна, показвамо място, тогава Елисей отсече едно дравце и го хвърли там и желязото изплува. Е, това е чудото на цялата история. Едно е такова желязо и едно клонче. Хвърляш клончето, желязото изплува. Не знам дали вече можем да схванем символа тук. Клончето е нещо живо, което е отрязано. И е хвърлено в водата, и то потъва, а пък братвата излиза. Да ви напомня на това, което нашия Спасител Исус Христос направи. Като един отрасъл беше отсечен, ни казва Словото. И между другото, Йордан означава водите на осъждението. И ти и аз, който сме на дъното, на водите на осъждението, и нямаше надежда, нямаше нищо за нас, изведнъж един реши да хвърли една клонка, нещо живо. И то отиде и потъна, за да можем ти и аз да излезем на повърхността. Така, когато веднага признаеш греха си, веднага спреш греха си, покаеш се, изповядаш го, тогава идва вече изцерителния и простителен процес, който Бог дава в живота. И то е чрез Исус Христос. Бог никога няма да каже, е, няма проблем, изнасилил си един път или излагал си два пъти. Не. Божия стандарт е непроменим и там е нашата увереност в Бога. За да може на теб да ти е простено, някой трябваше да пострада. Да, твоето и моето спасение е безплатно. Но някой плати цената, за да бъде <към> безплатно. И тук виждаме в тази история символа на Христовото спасение. Пръчката, която бе отсечена, бе хвърлена. Тя, която беше извън водите на осъждението, влезе във водата на осъждението, за да може да изплува желязната част. И накрая какво се оказва, че тази история е за тебе и за мене? Точно толкова, колкото беше и за Елисей и за неговите ученици. И ти и аз може да се намерим в нея. Греха, който вършим и съвета на Бог е спри го веднага. Покай се. Изповядай го. Наименувай го този грех. Да излезе от устата ти истинското признание, че ти го вършиш. И след това пребъдвай в Господа и чакай Бог да ти помогне. Обаче, искам да наблегна на последната част относно покаянието и сповета. Искам няколко стиха да прочита от Словото и с това завършвам. Апостол Павел казва 2 Коринтияни 7 глава. Изобличава Коринтияните за грях. И казва, че са реагирали по два начина. Единият начин е то, което е праведния. Казва така, сега се радвам не заради наскърбяването ви, защото им изяви греха, а защото наскърбяването ви доведе до покаяние, понеже скърбяхте по Бога. Не, че са въхванали и зато и скърбите, ами защото сте наранили Господа, защото си се отдалечил от Бога. Така че да не претърпявате никаква вреда от нас, защото скръпта по Бога докарва спасително покаяние, което не причинява разкаяние, но светската скръп докарва смърт. Светската скръп каква е? Ей, избърках, избърках. Много извинявам, избърках. И вече се извинил и всичко е наред. Да, ама Библията казва, че Бог не е бодала. Бог знае кога скърбиш по Бога и кога скърбиш само щоцата са хванали. И Павел описва, защото ето това, че се наскърбихте по Бога, истинското покаяние, какво усърдие породи във вас, какво себеочистване, какво негодование, какъв страх, какъв купнеш, каква ревност, какво наказание на злото. Знаете ли, аз съм изпадал в моменти, където човек осъзнава, че е съгрешил. И му казвам, покаял ли се? И той казва, покаял съм се. Викам, осъзнаваше, че това нещо, което се направи е зло. И те ми казват не. Покаява сама, не осъзнава, че е зло, защото ми било много приятно, докато го правя това нещо. Това не е било истинско покаяние. Аз съм му казал на човека. Това не е покаяние. Текстът казва, какво наказание на злото? Във всичко вие показахте, че сте чисти в това нещо. Чуйте, Яков как описва покаянието. Или мислите, че без нужда казва писанието, че Бог е до завист, ревнува за духа, който е вселил в нас. Но той дава една по-голяма благодат, затова казва Бог на горделивия се противи, а на смирения дава благодат. И така, чуйте, какви са глаголите. Покорявайте се на Бога, противете се на дявола, той ще бяга от вас. Приближавайте се към Бога и той ще се приближава към вас. Чуйте, измийте ръцете си, вие грешни, очиствайте сърцата си, вие колебливи тъжете, ридайте, плачете, смекът ви нека се обърне на плач и радостта ви в тъга. Смирявайте се пред Господа и Той ще ви въздига. Когато ти истински се покайваш, ти се смиряваш, ти кажеш, Господи, аз съм по-нисък от тревата. Аз не заслужавам да получа Твоята милост. И точно в този момент Господ вижда искренността на сърцето ти и те издига и прощава. Защо говорим толкова за покаяние? И особено за покаяние сред християни. Защото работа е на живот и смърт. И завършвам с този пасаж. Това е Еврей 10 глава. Защото ако съгрешаваме самоволно, т.е. знаеш, че е грях и го правиш. След като сме познали истината, говори тук за християни, не остава вече жертва за грехове а едно страшно очакване на съд и едно огнено негодование, което ще погълне противника. Ако някой, който е престъпил Моисеевия закон в миналото, умира безпощадно при думата на двама или трима свидетели, тогава колко по-тежко наказание, мислите, ще заслужи онзи, който е потъпкал Божия Син и е сметнал за просто нещо пролятата при завета кръв с която е осветен и е оскърбил духа на благодата. Когато ти, който си получил Божията благодат, получил си Божието просветление, получил си Божията радост, изявено ти е Божията любов чрез жертвата на Исус Христос и си каеш да си гледа работата, на мен греха ми е по-сладък, текста казва, има вероятност да няма вече жертва за тебе. Да няма прошка, за тебе. Защото ти се подиграваш с Божия син, си сметнал за просто нещо пролятата при завета кръв, с която е осветен и си наскърбил духа на благодата. Та, да, мили братко и сестро, това, което говорим тук, да, в началото се смяхме, че една братва, ама да не се окаже накрая, че ние сме тая братва. Острието да е паднало, а ние да си мислим, че правим голяма работа в света. И всички да ни се са смеят, само ние в нашия ум да сме убедени, че сме, че сме добре. Ако осъзнаеш, че ти е паднало острието на брадвата, главата на брадвата, спри, покай се, изповядай греха, както тук е описано с плач с дело да осъзнаеш, че си наранил Господа и Господ ще те възстанови. Това ни казва текста. Ако някой се греши, имаме худатай. Исуса Христа, който прощава и очиства греховете ни. Така, че има надежда. Но тя е само чрез спиране на греха, покаяние, и изповед. Докато вършиш грях, няма как Бог да ти прости. Няма как. Ти си правиш майтап с кръвта на Исус. Та, призива тази вечер какъв е? Прибирайки се във къщи. Нека да размишляваме. Живея ли аз живот, в който главата на брадвата ми е отделена? Има ли някакъв грях в моя живот, който е дал накъсо цялото ми християнство. И колкото и да е силен, и да е мощен Бог, и да е силно Словото Му и проповедите, и, и където и каквото и както е, всъщност да се окаже, че аз през цялото време съм люскал с един сап, без да има глава брадвата. И Господ, поради голямата си милост и искренността на вашето сърце, ще ви го открие защото не иска никой да погине, а да се спасят, да се възстановят и да се очистят. Той е Бог на любов. Но условия има, защото Той има стандарт, има и морал. Спираш греха, покайваш се, изповядваш, казваш точно кой е греха и тогава чакаш Божието уверение на прошка, на радост и на надежда. За това да бъде и първата молитвена нужда. В културата, в която живеем, начина по който живеем, много често ние греха го считаме за нещо лесна работа. Щом няма шамар от Бог, всичко е наред. Да, ама той като е този трън на бодливото свинче, който постепенно влиза, влиза и излиза от другата страна, след като е направил...